Здравейте, вие сте със студио България на Свободна Европа, аз съм Генка Шикерова. Българската съдебна система е на колене пред доказан педофил. Почти две години след като 14 деца подават жалби и свидетелстват срещу него, съдът отказва да даде ход на делото. Става въпрос за мъж, осъден във Великобритания за педофилия и издирван от властите там. Българските власти отказват да го предадат. Почти две години 14 деца растат между датите на провалените дела и усещането, че няма да получат справедливост. Преди да започнем разговора в студиото, вижте накратко историята. Hello guys, God bless you. Where are we going, guys? Заради едни дрехи са продани. В името на Отца, Сина и Святия Дух се кресаваме във вода. Отиваха децата, молеха се, пееха. Иисус Христос направи светлина, за да може ние да гледаме къде вървим. Даниел Хъл преди да бъде задържан за това деяние, бил познат на органите на реда, точно като лице, извършващо такива педофилски действия. Той заблудяваше цялата махала. Цялата махала ги заблудяваше за едни дрехи, за едни дърва, за една печка. I've never seen a civil society so blind and so deaf. You're a pedophile on the run, aren't you? No. Yes, you are on the run. No. And you're a pedophile. I am and mostly you've not been a pedophile. Here with lots of unaccompanied children. Осъден за педофилия и издирван във Великобритания мъж бяга от родината си и пристига в България, за да продължи да прави същото. Той е известен на българските власти, но това не е пречка. Тази история е за липсата на правосъдие в България. Разказ за това как неадекватните действия на полицията, прокуратурата и съда водят до безнаказани посегателства над деца. И това продължава с години. Това е квартал Надежда в Сливен. Обграден е с бетонна стена. Един от най-бедните квартали в България. Изолиран и със силно развита мрежа от евангелски църкви. Хората са силно религиозни, а пасторите – най-авторитетните личности. Даниел! Даниел! Даниел е Даниел Хъл. 47-годишен мъж с присъда за педофилия в Англия. През 2016 Хъл идва в България. Тогава е екстрадиран, но се връща отново на следващата година след кратък престой в затвора. Хъл основава религиозен център в Сливен, става пастор и говори за Господ. Още тогава от обединените евангелски църкви се разграничават от него и казват, че той не е част от тях. Квартал Надежда е малко по... тотално изключен, тотално извън радара на всички институции. И така идва един британски гражданин, който също така е осъден в чужбина, в собствената държава, който тук си позволява да прави това, което другаде може би не може да го прави толкова открито, толкова безнаказано и толкова дълго време. С толкова много деца. Първите жалби срещу Хъл в България са от 8 деца, подадени през 2019-та, но разследването срещу него тогава се проваля. През 2022 други 14 деца подават жалби срещу Даниел Хъл за блудство, за да се сблъскат с особеностите на българското правосъдие. Случай от квартал Надежда възпроизвежда всички недъзи на достъпа до правосъдие за деца, жертви на насилие и престъпни посегателства. Пороците са много, както на досъдебно производство, така и в последствие след разпоредителното заседание на съдебна фаза. Какво се случва? Децата са разпитвани през нощта до малките часове на сутринта. По време на разпитите им не е имало съдия и показанията им не могат да бъдат приобщени към делото. Адвокатът на Хъл иска и получава отводи от всички наказателни съдии в Сливен. Така делото е блокирано в продължение на две години. А междувременно Даниел Хъл праща писма на жертвите. Какъв е проблемът? Те са няколко. Първо, среднощните разпити са недопустими. Второ, разпитите на деца трябва да се правят в така наречените сини стаи, специални помещения, в които те са предразположени да разкажат за извършени спрямо тях престъпления, без да преживяват емоционалната травма повторно. Трети проблем са отводите на съдиите.
Някои от тях са спорни мотиви, което според адвокатите е практически отказ от правосъдие. И не на последно място. Съсипването на първоначалните показания, които са дадени в отсъствието на съдия, заради което децата ще трябва отново да разказват преживяното. Резултатът от действията на институциите е, че в продължение на години осъден за сексуални престъпления мъж, който се издирва в родината си за това, е оставен да прави същото с деца в България. Повече от две години животът на поне 14 деца и техните семейства продължава да е обвързан с техния насилник. Това се случва заради неадекватни действия на прокуратурата, полицията, съда и институциите, ангажирани с закрила на децата. Всичко, което каза детето в полицията, аз не исках да повярвам. Беше истина. Просто едно 12 годишно дете да го кара да прави такива неща. Нямаше просто шанс как да го вярвам. То още дете. Цялата история може да гледате в нашия YouTube канал, както и на сайта на Свободна Европа. В студиото са адвокат Стойко Славов, един от защитниците на децата, и Росица Кратункова от Фондация за надежда. Здравейте и на двама ви. Здравейте. На колко години беше най-малкото дете, когато започна процес? Подадоха жалби, защото до процес ние реално не сме стигнали. Мисля, че на 11 години. При всички положения малолетно. Да. На около 11 години. Някои от тях вече навършиха непълнолетие, други пълнолетие. Толкова време вече минало тогава. Децата пораснаха, да. Стават да. По-големи. Какво е, питам ви вас, защото вие работите повече на терен, какво е състоянието им в момента? Смисъл, продължават ли да са мотивирани след всичко, което им се случи покрай това да се пречупят и да разкажат какво е правил този мъж с тях? Ние сме на терен във връзка с някои от семействата, не всички 14 жертви. Наблюдава се все пак една умора и някакси неразбиране защо този процес не тръгва. Става все по-трудна тази мотивация, дори родителите да дойдат до съда, защото те очакват, че отново няма да тръгне, защо трябва отново да присъстват на заседание, на което ще чуят така, лъжи и обвинения от подсъдимия. Това абсолютно влияе на това проточване на делото, има своите последици, както върху децата, така и върху техните семейства. А това са последици, които са доста дългосрочни, защото това е цялото доверие на тези хора в системата, в държавата. Ние така, изпращаме един много погрешен сигнал. Адвокат Славов, защо не тръгва делото? Не тръгва и единствената причина е нежеланието на съдиите от районен съд Сливен да го разгледат и постоянното търсене на причина за отвод. Защо не искат да го разгледат? Може да запитате всеки от тях индивидуално. Принципно съда говори с актовете си, но в тези актове не пише нищо по същество. Доводите, които те излагат за отводите, са несериозни, меко казано. Сега в действителност... Може ли да дадете пример с какви аргументи съдиите се отказват и казват, аз си правя отвод, няма да гледам това дело? Част от съдиите са си направили отвод, мисля, че двама съдии, тъй като са разглеждали предходното наказателно дело от общ характер на Дания Хъл и там защитникът по това дело предходно е изразил съмнение за тяхната безпристрастност. И те използват това като основание за отвод по новото дело, което за мен не звучи особено основателно. В интерес на истината за двама от следващите съди има някакви, що годе, разумни основания за отвод, бих казал, но те пак не са и абсолютни основания за отвод. Например, председателя на съда си прави отвод, тъй като е взел първоначалната мярка за неотклонение спрямо Даниел Хъл. Но тя пак можеше да си направи отвод още в закрито заседание, не да си губим времето, да насрочва делото в открито съдебно заседание, там да и се иска отвод и едва тогава да си прави отвод. Най-сериозно основанието на предишния съдия, преди нея, който констатира, че в рамките на досъдебното производство са допуснати
отстраними съществени процесуални нарушения, прекратява делото и го връща на прокуратурата, за отстраняване на тези процесуални нарушения. Но прокуратурата обжава това негово определение за прекратяване на делото. Горната инстанция уважава протеста на прокуратурата, отменя определението на първоинстанционния съд и го връща обратно за продължаване на съдопроизводствените действия. И в този момент първоинстанционният съдия си прави отвод, тъй като счита себе си вече за предубеден. Той е с нагласата, че в досъдебното производство са допуснати съществени процесуални нарушения и според него това дело не следва да е в съдебна фаза. Да, това звучи разумно, но следващите съдии, особено последния наказателен съдия, това там направо си беше кощунство. Как се казва този съдия? Никола Маринов, доколкото си спомням. Той беше последния наказателен съдия де-факто, на когото ние възлагахме изключително големи надежди да разгледа това дело и да започнем събирането на доказателства, да започне съдебното следствие. И той какво каза? Първото заседание премина добре. Отхвърли всички възражения на защитата за допуснати съществени процесуални нарушения и насрочи делото за събиране на доказателства за разпит на жертвите. И в следващото съдебно заседание той дойде преобразен. Просто аз имах чувство, че очаква защитника да му направи искане за отвод и той в този момент веднага да си направи отвод. Той само това и чакаше. Защитника съответно, това си е негова линия на поведение. Аз не мога да го критикувам. Държи се до някъде, би го нарекал агресивно, както и подсъдимия. В момента, в който оставят исканията им за изменение на мярката за неотклонение без уважение, започват да репликират съда, започват да отправят квалификации. Естествено, веднага следват обвинения за липса на безпристрастност и защитника съответно отправи такова обвинение към съдята, че той не бил безпристрастен и с готовност съдя Никола Маринов си направи отвод. Мотивите конкретно за този отвод ги има качени на сайта на съда. Общо взето звучат последния начин. Неоснователни са възраженията на защитата за липса на безпристрастност, но въпреки това съда си прави отвод, за да се избегнат всякакви съмнения в неговата безпристрастност. Да, не сте прави, ама аз ще си дам отвод. Да, но въпреки това ще си направи отвод. За всеки случай. Да. И как точно съда говори с своите актове в случая? Какво разбираме ние от конкретния акт на съда? Аз разбирам, че съдята просто не иска да гледа това проблемно дело. Защо не иска? Защото в такива ситуации си мислиш че става въпрос за корупция, че става въпрос за некадърност, некомпетентност и може би на следващо място този съдия си мисли, че на друго дете този педофил няма да посегне. За какво става въпрос? Защото наистина звучи необяснимо като поведение. Става въпрос, че не искат да си навличат проблеми. Това е... А от какво може да им дойде проблема с един такъв човек? Този е обсъден във Великобритания. Очевидно, първото, което те не могат да се справят с поведението на защитата и на подсъдими. Защо тогава работят съдии? Извинявайте за този въпрос. И аз това се чудя. В НПК са предвидени множество способи, чрез които можеш да тушираш едно такова неприлично, непочтително поведение. И въпреки това, те не прибягват към тези способи. Всеки път ние слушаме едни и същи аргументи от страна за защитата, по един, по два часа. После подсъдимия започва с своето пространно изложение. Всеки път едно и също, едно и също, едно и също. Тези хора не ги прекъсват по никакъв начин. Дава им се думата, говорят се неща, които са извън предмета на делото. Неща, които вече са били обсъждани, по които съда се е произнасял. И в момента, в който техните искания се оставят без уважение, говориме за връщане на делото на прокуратурата за доразследване и за отстраняване на процесуални нарушения или искане за изменение на мярката за неотклонение,
Те правят искане за отвод и съдиите вдигат ръце. Да. Сега, очевидно в последното открито съдебно заседание те приложиха друга тактика. След като съдята не си направи отвод, подсъдимия започна да го обижда, нарече съдебния състав убийци, нарече съдята масон, че практикувал кабала и така нататък, и така нататък. И той съответно, човека се почувства обиден, направи си отвод. Вие сериозно ли? Съдията? И напълно, напълно сериозно. Съдията се почувства обиден. И у мен изникна резонния въпрос. Ако подсъдимия се беше държал прилично през цялото съдебно следствие, което да кажем беше продължило година, година и половина, и точно в последното съдебно заседание при съдебните прения, по време на своята пледуария беше обидил съдията, той тогава пак ли щеше да си направи отвод и цялото съдебно следствие да започне от начало при друг съдия? Не може, това отново не е сериозно основание да зарежеш делото. А между другото, докато водиме този разговор, съдиите, които си направили отвод, вече станаха 7, защото този съдия, за когото говорите, неговият отвод е от миналата седмица. Беше избрана неговата жена да е сега съдийка. Съжалявам, че не мога да боравя с имена, но не ги помня наизуст. Но утре ще ги публикуваме на сайта, така или иначе. Хората ще могат да ги прочитат. И сега сутринта разбрах, че и жената си е направила, съпругата му си е направила отвод. Вие видяхте, че вече има ново разпределение и проверявахте точно преди записа на този разговор дали се е случило. Нямаме за сега отвод, така че чакаме евентуално 8-ми дали ще се откаже или не. За сега нямаме отвод, но аз не знам дали не е по-добре това дело вече да се премести в друг съд, тъй като съдиите в районен съд Сливен демонстрират постоянно своето нежелание да гледат това дело. И това нежелание беше демонстрирано и от председателя, от ръководството на съда. Тъй като, доколкото знам, Никола Маринов мисля, че е и заместник-председател, при това и самия председател си е направил отвод. Те по този начин дадоха лош пример и на своите колеги. Да не говорим, че сега това са граждански съди. Аз се поставя на тяхно място, те се чувстват до някъде унеправдани, че те трябва да гледат това тежко наказателно дело при условие, че техните колеги пеналисти са абдикирали наказателни от... са абдикирали от своята отговорност. И сега те трябва да вадят горещия картоф. Напълно ги разбирам. И за това аз по-скоро би ги призовал, ако не искате да го гледате това дело, направете си отводи в закрити съдебни заседания и не ни губете времето, защото последния граждански съдия, при него си загубихме 3 месеца. Делото му беше разпределено март месец по средата. Той постанови своя акт за насрочване на делото на 16 април, помня, защото беше деня на юриста, и го насрочи за май месец. За да може да празнуват ли? Ами, може би трябваше да празнуваме, че най-накрая вече имахме произнасене по това дело. Не знам защо е избрал точно тази дата, случайно ли е било или не. Насрочи го за май месец и ето вече имаме 2 месеца от предходния. Вече имахме 2 месеца от предходния отвод на съдията. Май месец делото се отложи, понеже се получи забавене в връщането на съобщението от затвора, че Даниел Хъл е получил обвинителния акт и копия от разпореждането за насрочване. Даниел Хъл беше в съдебна зала, но не се беше върнала документацията, че обвинителния акт му е връчен. Иначе обвинителния акт беше в него. Между другото, аз питах пак районен съд Сливен миналата седмица за тези неаргументирани отводи, които се правят, и председателката на районния съд отговори, че ако смятаме, че нещо нередно има, да сезираме инспектората на Висшия съдебен съвет. Аз не знам поради каква причина, но в този момент реакции на институциите няма по никакъв повод. Какво точно ще направи този инспекторат с изтекал мандат? За мен това са прогнили институции. Инспектората и ВСС. Децата през цялото време ли присъстват на тези дела? Тоест, те, когато има такива заседания, те срещат ли се с Даниел Хъл? Тези, които идват, по-скоро изчакват отвън. Именно защото никой не иска да се среща с него. Те дори самите майки не желаят да го виждат, камо ли децата.
Та по-скоро децата не идват. Но така или иначе, дори да се изразходват всичките граждански съдии в районен съд Сливен, трябва да се помисли какво ще стане с тези 14 деца. Те, ако се премести в друг съд, те ще ходят там, майките им ще ходят там. Абсолютно всички имат и вече всекидневни задължения. Те работят, имат съвсем друг живот, който продължава. Той не спира, защото делото е в някаква фаза. Някои даже така продължават и с учението и така нататък. Да, по-скоро въпрос е по какъв начин този процес може да бъде все пак максимално щадящ за тези деца, които са все пак жертва на насилие. И според мен много е важно да се подчертая и това, което виждаме с тези всичките отводи, едно някакси изместване на фокуса от жертвите, от това, което Даниел Хъл е извършил с тях, към поведението на съдиите. Може би е наложително, но той е симптом на едно банализиране на насилието. И това е много опасно, според мен, в нашето общество. По този начин да показваме, че това е окей. Така или иначе, ако имаме добър адвокат, можем да се измъкнем, няма да получим присъда, особено пък ако децата жертви са ромчета, тогава пък е птен, няма да имаме някаква присъда. Това са много опасни процеси. Именно затова институцията на съда присъства, за да въдвори някакъв вид справедливост, която да бъде приета от обществото. В момента сме на етап тотален отказ. Аз дори не мога да си го обясня вече с някакви нормални аргументи, така лични причини, там с отводи на съди. И вече така може да помислим, че причините са някакви други. И не знам дали защото става въпрос за деца, които са от сегрегирания квартал Надежда. Може би, ако... Ама той, този човек няма гаранции, че няма да вземе да пипа и бяло дете. Тя тая работа, нали, е... Това са въпроси, които всеки съдия трябва да си постави, когато се отвежда. Защото това е някаква отговорност. Когато си съдия, ти представляваш държавата. Не си просто ти Николай Маринов или някой друг. Ти си държавата и ти въдворяваш някакъв ред в обществото. А ако казваме, че не искаме, това показва, че да, всеки може да отиде и да върши каквото си иска в дадени квартали с бедно сегрегирано население. Това според мен, ако самите съдии, не само съдиите, и много хора, аз виждам и коментари в различни статии, които се публикуват във връзка с делото онлайн, ако всички тези хора си поставят въпросите, ами ако това беше моето дете, какво ще правим, ако съдиите се откажат? Аз нали, дори не искам да си представям такъв вариант, но какво ще направи всеки един родител, ако някой си насилва детето му и не желая след това няма да получи възможност даже да бъде осъден човека, на когото преди са имали доверие. А той в момента е в затвора, Даниел Хъл, нали така? Да. В ареста имам предвид. Стои от 22-а година, когато е задържан. В Бургаския затвор. Доколко е възможно, защото има много нередности, които са направени още при събирането на доказателства. В смисъл този процес е съсипан на ниво разследване, по начина по който са взимани показанията на децата. Доколко е възможно съдиите да се отказват, защото виждат, че този човек е трудно да може да бъде осъден по начина по който са им представени доказателства от прокуратурата? Принципно досъдебната фаза има подготвителен характер. Всички доказателства се събират наново в централната фаза на процеса, която е съдебната фаза. Що се отнася до показанията на децата, те са напълно валидни. Проведени са по всички правила на НПК. Сега отделен е въпроса, че не са разпитани пред съдя, което е куштунство. Да обясните защо. Кажете, защото ние сме разказали във видеото, но не го пуснахме това нещо, защото съкратихме материала. Начина по който са проведени разпитите, в какви часове, къде и валидни ли са? Те са валидни, но въпроса защо не са разпитани пред съдя, трябва да го зададете на наблюдаващия прокурор, а не на мен. Ние питахме. Защо се разпитват по принцип
определени свидетели пред съдия, за да може да се закрепят по-трайно техните доказателства, да имат по-голяма доказателствена стойност и евентуално да се прочитат в съдебната фаза и по този начин да се приобщят към доказателствената съвкупност. Азбучна истина е и това са основни правила, че малолетни и непълнолетни, особено жертви, се разпитват пред съдия в досъдебна фаза, също и възрастни свидетели на преклонна възраст. Доста често пред съдия се разпитват и лица, които са си закупили дрога от съответния дилър, на който му е повдигнато обвинение. Точно защото в последствие въпросното лице купувач на дрога може да се откаже от показанията си в съдебна фаза, понеже в по-особени отношения с дилъра. То това е ясно. В случая защо не е направено, аз не мога да си обясня, при условие, че това дело е уникално за България и то трябва да бъде под един много особен надзор. Говориме за 14 деца, жертви на престъпни хомосексуални действия. Минимум. И 8 месеца да не ги разпиташ пред съдия. Не знам. Не мога да си го обясня. Да не говорим, че не са събрани други доказателства, които не пречи да се съберат и в съдебна фаза. Не искам да навлизам в подробности. Но това, че делото не е попълнено с достатъчно доказателства и някои действия не са извършени напълно по правилата, не е основание съответния съдия да си прави отвод. И само ако се замислим, какво означава това на практика? Ако тогава детето, когато е хванато на място заедно с педофила на 10 август 2022 година, примерно той е на 13 години. Вече сме 2024-та, две години по-късно, той вече на 15. Вие спомните ли си преди две години какво сте правили? Спомените избедняват. Дори да са травмиращи, всичко, нищо не остава по един и същи начин в главата. Затова са предвидени именно точно тези механизми, за да може да е максимално точно, максимално щадящо, а да не трябва един път детето да разказва пред следващия полицай, след това да разкаже пък и пред прокурора, пък след това ако и съдята реши пред него и пред някой социален работник да разкаже, да го разпитваме 10 000 пъти. Кое дете ще иска да разказва, и каже жертва, дори да не е дете, ще иска да разказва какво им се е случило. Това по принцип е едно много, освен че е травмиращо, но то е много срамно за жертвите. И да трябва и пред различни хора да го разказва. Абсолютно. Затова има различни практики, които са введени в други държави, където целта е децата жертви да се срещат с максимално малък брой хора и да бъдат разпитвани максимално малко. Именно поради тези причини, които изборих. И в този смисъл, предвид това, че все пак това е второ дело. Първото, видяхме именно, че то пропадна поради същата причина. Говорите за първото, където 8 деца подават жалби срещу Даниел Хъл, но по какви причини? От септември 2019, след то като не се случва. На BBC репортажа излезе, тогава беше заявен Даниел Хъл и беше освободен 2021 в началото. Именно тогава 8-те жертви, дело също отнема време тогава. Той все пак е бил пастор, самопровъзгласил се пастор. Между другото и в Бургаския затвор продължава да извършва своята евангелска дейност и да покръства разни хора в ареста. Той все пак е изградил някакво доверие. В много случаи 90% от случаите на насилие са точно по този начин. С връзки на доверие. Било то семейни или някой близък, може да и даже да е пастор, религиозни фигури и така нататък. Този човек в продължение на години изгражда доверие в една общност, където има много бедност. И са силно религиозни хората. Смисъл в тази общност. Всяка затворена общност това е много така е лесно податлива за манипулация, за експлоатация. Реално този човек в началото така, на първото дело успява да убеди и семейства и деца да оттеглят показанията си. Те ги оттеглят. Именно защото пак не са направени на досъдебна фаза пред съдия. И т.е. те не могат да си ползват повече. Значи, просто нали, малко е странно. След като веднъж нали, това се е случило и преди това е пропаднало, защо просто на втория път
не е било подготвено, именно за да се избегне точно тази възможност. В момента със сигурност ще трябва да бъдат сигурно разпитвани децата в съдебна фаза отново. И това е много така сложен процес и това ще бъде много сложно. Те поради каква причина са разпитвани през нощта? Защото хората, с които разговаряхме, които са анонимни в видеото, което публикувахме, казват, че разпитите реално са започнали след 11 часа вечерта. Първо са започнали в полицейското управление, което не е синя стая, след което са били закарани в синя стая. Някой се е сетил, че трябва в синя стая, да. Да, след което били са закарани там, но цялото нещо се е случвало в малките часове. Те казаха, че си тръгнали 6 часа сутринта, 7. Оправдават се с някаква неотложност и необходимостта да се обезпечи досъдебното производство с доказателства за целите на производството по член 64 от НПК. Това е производството по вземане на мярка за неотклонение, т.е. тъй като това са основните доказателства по отношение на действията на Даниел Хъл, свидетелските показания на децата, трябвало е да бъдат разпитани в спешен порядък. Но в крайна сметка задържането е до 72 часа. Нищо не им е пречило на органите да разпитат децата в светлата част на денонощието на следващия ден. Нищо не е налагало те да бъдат разпитвани през нощта. Абсолютно нищо. Даже ако бяха разпитани на следващия ден, можеше да си организират прокурора и разследващия полицай разпит пред съдя, да си вкарат искането за разпит пред съдя в районен съд Сливен съвсем спокойно и такива разпити да бъдат проведени. Ама това целенасочено ли се прави или толкова си могат? Явно толкова си могат. Аз не мисля, че се прави целенасочено, за да бъде оправдан този човек по някакъв начин. Явно това има капацитет. Иначе нямаше да има изобщо второ дело, по принцип. Да, то нямаше да има второ дело. Даниел Хъл е следен, бил е попаднал в полезрението на органите на реда. Сега, на никой правоохранителен и правораздаващ орган не му е приятно един такъв човек да се вихри в неговия район. Далеч съм от мисълта, че тук става въпрос за корупция. Даниел Хъл е корумпирал прокуратурата и районен съд Сливен. Това е немислимо. Но явно такъв е капацитет. Аз за това искам най-накрая това дело да се махне от този съд, тъй като те демонстрират явно нежелание да го гледат. Изчерпани се търпението. Просто ни се изчерпа търпението. И ще ги помоля оставащите граждански съдии да се почувстват обидени от нашето интервю и ако може да си направят отводи в закрити съдебни заседания, да не ни губят времето, да ни призовават после на разпоредителни заседания, на които да си търсят причини за отвод и след като им бъде поискан отвод в открито съдебно заседание, едва тогава да си правят отвод. Моля ви, направете си отводи в закрити съдебни заседания един след друг, както постъпих съдиите от районен съд Стара Загора по случая с Дебора. Това е момичето, което беше нарязано, да, и беше насилвано. Там много бързо се разви всичко и делото веднага беше разпределено в друг съдебен район. Защото ако продължим да се бавим, губим много ценно време, което се отразява на жертвите. В крайна сметка имаме и задържан подсъдим, а това дело трябва да се гледа приоритетно. И другото, което е, съвсем скоро предстои да встъпят още трима съдии от един тотално опорочен конкурс за първоначално назначаване на районни съдии, който беше обявен през януари 2024 година. В медиите изтекоха и в социалните мрежи достатъчно данни, че на този конкурс са били залавени преписвачи, че предварително се е знаел кой ще го спечели. Тя наглостта е стигнала до там. Попаднах на една статия, наглостта до там е стигнала, че председателката на комисията е изпитала жената на съдията, с който правораздава в един съдебен състав. И съответно има пълно 6. Та от този конкурс предстои да встъпят още трима чисто новички районни съдии, които никога не са стъпвали в съдебна зала. В смисъл нямат опит като съдии. Те даже не са преминали първоначално обучение в Националния институт за правосъдието. И ако до тогава това дело не е излезнало от този съд,
че трябва да губиме време да бъде разпределено на някой от тях и съответно и те, ако не искат да го гледат, да се извърти през всичките и чак като се изчерпа пълния брой на съдиите и няма кой друг от районен съд Сливен да го гледа, тогава вече ВКС да реши на кой районен съд да го разпредели. Само че от тогава, ако така го караме с по едно-две заседания на съдия преди да си направи отвод, ами то няма да ни стигне тази календарна година. Тоест ние чакаме почти 2 години за 7 съдии са до този момент. Чакаме още евентуално 5 плюс 3, които казвате 8, и ако е същото време, т.е. още 2 години, поне. Така ли да разбирам? Е, той ще лежи присъда. Ще се лази с малко, нали? Елементарните сметки това показват. Аз за това ги призовавам. Ако нямате желание да го гледате това дело, просто си направете отвод в закрито съдебно заседание. Никой няма да ви се сърди. Напротив, ще ви приветстваме. А какво правят? Значи този човек идва в България преди 2019 година. Още към 2016. Да, той идва, пък веднъж го връщаме, защото Великобритания си го търси, понеже там има подобни провинения. Ние му казваме педофилство, защото той е осъден за това. В смисъл не е, защото го кръщаваме по този начин. След което той се връща пак в България, успява да избяга. Той там има част от присъдата му е да не напуска страната, плюс да не се среща с непридружени деца. И Великобритания пак си го търси, но ние не им го даваме, държим си го тук, този ценен гражданин, защото това, което го търсят там, не е престъпление тук, според българския съд. Добре. 2019-та, когато BBC го осветява, че този човек е тук, т.е. в Сливен имаме педофил, доказан, който се обградил с деца. Нашите социални служби, службите, които работят с деца, за закрила на децата, какво правят? Това е сложен въпрос, който може би трябва да попитате и тях. Питаме ги, те казват, че работят. Идеята е, че... И че няма да коментират сега случайно нещо, да не навредят на процеса. По делото, което е първото от 2019 година, аз с някои жертви съм говорил, не е работено с тях, кой знае колко. По сегашното дело само с някои знам, че е работено. Например, веднъж посещение на някой педагог, психолог, един път на 2 седмици, един път на 1 седмица, продължение на около 6 месеца. След това има преразглеждане на дадения случай, дали има нужда да се продължи работата по този случай. Не е преценено да се продължи работата. Аз иначе с някои така, деца, с които съм разговаряла, то не деца, по-скоро родителите им, на някои, които ги е страх от тъмното, не обичат да остават на тъмно, особено сами. Други и се напикават, нали, когато са сами. Има различни проблематики, които обаче не са хванати, може би, изцяло от социалните служби. Сега, поради каква причина това не се случва? Дали има голямо текучество на работа, имат текучество и на служители, както и голяма тежест на работата, дали имат различни приоритети, които идват от различни нива, отгоре и така нататък. Причините не могат да ги коментирам. Аз, според мен, трябва да се направи всичко възможно да се скъси дистанцията между институциите и терена, така да кажем, но и децата, които са жертви. Именно и това е нашата роля, да е, като фондация, всъщност като организация гражданска, именно ние се опитваме малко да създадем така доверие както у самите семейства жертви, че институциите всъщност не са против тях, че те искат да работят с тях и за тях. Така и у институциите искаме да скъсим дистанцията и да кажем, че напротив, семействата не го приемат този педофил. Извън това, те подавали ли са от тяхна страна сигнал към МВР, прокуратура, семейството да кажат... Не, социалните или отдел за крила на детето да кажат, ало, здравейте, от отдел за крила на детето сме, тук има един педофил доказан, който работи с деца, вземете, направете нещо. Сега, ако питате различни хора, те ще ви кажат, че постоянно са си в
контакта с всички институции, те се познават, те пак Сливен не е толкова голям град. Ето адвоката ще ви каже, няма ли писмена следа, могат да се познават колкото си искат. Ако няма официален сигнал от МВР или прокуратурата, ще кажат, няма по какво да работим. Доколкото знам, по принцип, който да изпрати сигнал, те са длъжни да го разгледат. Въпросът е, има ли сигнали, нали, дори някакво самосезиране, по принцип. Това аз не мога да ви го кажа. Може би все пак има някаква работа между институциите, но факт е, че не е имало сформирана този координационен механизъм между институциите при случай на насилие на деца, когато е заловен за втори път Даниел Хъл, август 2022, такъв не е имало сформиран, защото от прокуратурата може би не са счели, че е необходимо. Адвокат Славов, добре прият ли е в България Даниел Хъл? Той има тук и присъда за злоупотреба, за укриване на данъци. Ами аз доколкото знам... Може ли да си живее така продължително време? Не, да, тя тази присъда, той е освободен от наказателна отговорност и му е наложил наказание по член 78-а. Наказание глоба. 30 000. Не. Той е възстановил невнесените данъци и закона позволява, в случай, че го стори, съответно деянието се преквалифицира по по-благоприятния състав и може, ако не е осъждан, да бъде освободен от наказателна отговорност и да му се наложи наказание глоба, което е и станало. Така че той продължава да се води в България, продължава да се води неосъждан, има само една глоба като административно наказание за не внесени или не декларирани данъци. Не знам, там не съм запознат точно какво е било обвинението, но господина очевидно се чувства съвсем комфортно в България. Аз доколкото знам, тук живеят и негови роднини, майка му, втория му баща, чиято фамилия той, доколкото знам, носи. И при разговора ми с журналиста от BBC, разбрах, че баща му, втория му баща, също е осъждан за педофилия. И явно те са му казали на човека, че България е така едно много добро място. Педофилска което... дестинация. Да, може човек да си педофилства на спокойствие, особено в тези махали с уязвимо бедно население. Човека е дошъл, аз като го гледам и по тези клипчета, той е винаги широко усмихнат, чувства се добре, радва се на живота, заобиколен от деца. Аз не виждам причина той след това дело пак да си остане тук и да продължи да си върши пак същите неща. Или пък ако бъде изменена мярката му за неотклонение. А на какво основание пребивава в България, знаете ли или вие? Само да уточним, че даже сумата, за която е бил осъден за укриване на данъци, е върху 1 милион лева. Тоест, това са пари, които са събирани чрез дарения и някакви, кой знае какъв друг тип дейности, вероятно свързани с педофилската му работа. Как с педофилската работа? Вероятно е продавал някакво съдържание. Не, ние можем само да предполагаме. Това са спекулации, разбира се, но става въпрос е пак за една огромна сума. Той е платил дължимите към 30 000 лева, мисля, и се свършил веднага след това дело, което свършва началото на 2021 година, той получава от българската държава карта така, за постоянно, неограничено. Добре дошъл в България. Да. За постоянно. Което е тотално сигнал от държавата към един такъв може човек. Може би е награда за внесените ето, данъци. Ето. Може би са го поощрили по този. Мерси, че внесохте тези пари. Има много странности по това дело и може би още като се почне от Англия, защото все пак и те извършват някои проблеми, например не са му взели паспорта, как го пуска да напусне държавата и всички тези неща. Това е един случай, по който има толкова много неща, които не са както трябва. То не се развива по начина, по който едно нормално дело би трябвало. Може би трябва да се изучава и в училище, или там за всички юристи и бъдещи. Ако искаме все пак нещо да се промени, ние трябва да обучаваме и бъдещите съдии, прокурори, именно за работа с дела, свързани с деца, жертви на насилие, защото все пак, да, това се учи, това не е нещо, което всеки трябва да знае нормално. Само, че трябва... в съдебната система трябва да влизат
мотивирани хора, честни, които са влезли по честен начин и са издържали конкурси. За съжаление, вече посегнаха и на съдийските конкурси. Там нямате си представа за каква връзкарщина и за каква шуробаженащина става въпрос. Много е грозно. И това е тема на много дълъг разговор. Изключително грозно е. Така че такива хора, които изначално са влезли с някакви протекции, понеже са роднини на някой си, какви магистрати могат да станат? Какъв е смисъл такива хора изобщо да ги обучаваш? И между другото, вашия репортаж много добре завършва с думите на Ливия Отал от Фондация за надежда, че тя никога не е виждала толкова глухо и сляпо общество като българското. Ето това е грозната истина, защото каквото ни е обществото, такива са ни политиците, такива са ни магистратите, такова ни е МВР, такова ни е всичко. И явно трябва да помолим Ливия Отал да ни съдейства, понеже тук имаше някакви идеи за командироване на съдя от друг съд, да го командировали в районен съд Сливен. Не, аз предлагам да си командироваме няколко съди направо от Румъния. Защото те хората показаха как се право раздава. Понеже много от техни политици вече търха наровите и съди, и магистрати, и политици, и всякакви. Това важи за всички балкански държави. Само ние сме тук някаква много страшна черна дупка. Но така ли че в Румъния имат детски съди? И това е много важно. Не всички състави трябва да разбират от абсолютно всички дела. Тоест, все пак има някакво централизирано, концентрирано обучение за съдии, които разбират от дела, свързани с деца и жертви на сили. Тук също имаше особено такава идея, но родители обединени за децата, да. Всички тези противници на стратегия за детето скочиха. Може би, това е поради, да. Кой знае, това е друга тема, да. Причини, нали, не се е случило, но така или иначе, ако това дело днес засяга ромски деца, то утре ще стигне, нали, ако вървим по този път, по който и Стойко Славов казва, ние ще стигнем до един момент, в който това ще засяга абсолютно всички. Няма да бъде само за... Ама той и сега ни засяга абсолютно всички. Това са и наши деца. Това са деца. Ние живеем в едно общество. Това са и наши деца. Но в едно общество, което се повече изключва. И на финала, вашия призив е да се приключва с Сливен. Просто това дело да излезе от Сливен, за да може някакси да приключи, докато децата не са израснали да станат възрастни добри, с да. Това, което са преживели. Ако биха били така добри, да се почувстват обидени сега от моето интервю или че са под натиск и да си направят отвод в закрито съдебно заседание, както сториха техните колеги от районен съд Стара Загора по случая Дебора, за да може да се махнем от този съд. Въпросът остава обаче отворен. Какво прави? Не, то е ясно, че остава отворен. Този съд и... То това дело трябва да се разгледа, в крайна сметка. Но, нормално ли е 7-8 съди да си направят отвод и ние сега да се надяваме на следващите 5 граждански съди, забележете, граждански. При условие, че и самите наказателни съди нямат опит с такива дела, ние ще разчитаме на граждански съди. И той, този граждански съдя, между другото, предпоследния, който си направи отвод и първия граждански съдия, той беше един от добрите варианти, защото доколкото разбрах и бивш наказателен съдия. Ами другите? Сега те първо ще четем НПК и НК, но те просто нямат желание да го гледат това дело. И лошия пример беше зададен и от ръководството на съда. Защо пък те да го гледат при условие, че техните административни ръководители са си направили отводи? Ми аз, ако бях граждански съдя, ми аз ще си направя отвод. Що пък аз трябва да го разглеждам това дело, при условие, че зам-председателя и председателя си направили отводи с някакви безумни мотиви. Благодаря ви за този разговор. Той е много страшен, защото говорим за деца. Всички обясняват как всичко го правят в името на децата. Нали? Това е нещото, което звучи като мантра от всякъде. Всичко е в името на децата. Виждате колко е в името на децата. Продължаваме да следим случая. На сайта ни може да намерите повече информация, както и цялото видео, както ви казах, за случая в Сливен с поне 14 деца жертви на насилие, на доказан педофил. Абонирайте се за нашите канали в YouTube, в Spotify и следете новините на сайта на Свободна Европа.